Създаването на алибита, с които да се обясняват провалите, е национален спорт. Навикът е стар като човечеството и е фатален за успеха. Защо хората се придържат към любимите си алибита? Отговорът е очевиден. Те защитават алибитата си, защото те ги създават. Алибито е дете на човешкото въображение, а човек по природа иска да защитава децата си. Създаването на алибита е дълбоко вроден навик. С навиците е трудно да се скъса, особено ако те оправдават някои наши действия. Платон е имал същото на ум, когато е казал, че най-важната победа е над себе си, а най-срамно е да бъдеш победен от себе си. Друг философ си имал мислите също подобни мисли. За мен беше огромна изненада да открия, че най-грозните черти, които виждах в другите, се оказаха отражение на собствената ми природа. На раздяла бих напомнил следното. Животът е игра, а противникът ви е времето. Ако се колебаете преди следващия ви ход или откажете се да го изиграете разумно и решително, времето се примахне пешките ви от дъската. Играйте срещу партньор, който не толерира нерешителността.